Самолета изглежда някакси по-богат, един такъв. Как? Нали? И веднага се навърташ. Вижте, да, ако ги чуете тия момчета да броят наобратно, бягайте. Ужасни сте, стига. Малко ме съмнявам. за вас. Предполагам, че има нещо на... Парчето ще бъде на Азис. Хайде, хабиби! Мама я Дубай, мама я Дубай. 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 Мама я Дубай, и все об этом знают. Здесь аутло покруче, чем перформу пуси. Селфи, черная Пандора. Шейки, белая Пандора. Опасный зверь пустыни, да не ври во мне мастифа. У тебя на полшестого, у меня уж Бурдж-Халифа. Мама я Дубай, мама я Дубай. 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 Ако извинете за шейковете, прекрасни! То там стая много ми хареса. Аз съм с $1100 напред. И те ще вървят, да знаеш, никой няма да разбере, че... Ей, Мичи, и пък шиш се, майка му става. Какво да правиш, брач? Прекрасно изпълнение. Само да... Ти се едно художествена гимнастика. Колеги, извинявай се от песни, че... Важно е да се представят преди това. изпълнение. Не е ли? Толкова пари хвърчаха. Вижте колко Аз са се брат. превъзбудих, чак бе. Седей сега, ще ти удържат Ето, такова между другото, Кореком награда. има безмитен магазин. Може. Пилотът е готов. Интересно е, че чаршафите винаги присъстват. Мите, Айде, ти ги фърли. от организаторите казаха, че това ви е хонорар. Знаеш, ти само за хонорари говориш, брач. Ами защото искаме да оправдаваме Ти знаеш, пари. че никога ние сме благотворително. Някакси много си зациклил. Не всичко е пари. Мама я в Дубай. Готино парче. Хубава песен, това е руският Джастин Бибър. Така ми прозвуча като тембър. Не, беше по-хард. Не, прилича на Джастин в тембър. Очила, паза. Айде, това вече Те ще са лети, богати ей! шейховете, няма проблем. Това дали ще лети? Това ще лети 100%. Това не само ще лети, ами може и наистина да бургазва. 6 метра. Това ли За предвиждаш? първи път го казваш. Дай 60, айде. Дай оптимизъм на тези криле. Айде 8. Чакай да не ни фраснат на салата назад. Рачков, пак гледаш конструкцията и крадеш идеи. Нищо. 3 дена ще съм на първа страница. Тук е изцяло наистина биоматериали, само дърво и Биодърво. И чия. биодърво и специален латекс. Биодърво било това. Смисъл? Смисъл, че е биодърво. Ти с това не си храниш. Без антибиотици. Смисъл, че не е растяло с антибиотична водичка. Айде, пали! Внимание, аплодисменти за Easy Life! 3, 2, 1! Силата да е с вас, момчета! Аплодирайте ги силно! Това вече наистина майнете. Ей, казах ли ти, бе? Най-сетне. Абе, като се вкарат повече пари в нещата, виждаш ли? Рачик. Всичко Просто... става. Браво, момчета! Така. Аплодисменти силни за Easy Life! На Easy Life им Сега да получиха видим изи оценките на нещата. журито. Вижте, и перформанс, и полет, и кацане. 10! 10. Най-високият резултат до момента, ако не ме лъже. И една отсмица. Прекрасни аплодисменти, още веднъж Easy Life! Мисля, че Мама е добър! Най-високият резултат. най-високи резултати до момента, Да. ако се не лъжа. Да. И ние, дами и господа, продължаваме нататъка с отбор щастливите овце. Алекс. Следващия отбор. Твърди, че те не са обикновени.